Хоро чичовото. 2/4 тактов размер. Ще го броим последния начин. Раз и, два и. Хорото се изпълнява за 6 такта. А сега да го видим. Раз и, два и, раз си, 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 два и. Изходно положение на тялото с лице към центъра на хорото. Първи такт. На раз прескок на десния крак вдясно. На и прескок с левия зад десния. На 2 прескок на десния крак вдясно. На и прескок на левия пред десния. Втори такт. На раз прескок на десния крак вдясно. На и прескок на левия зад десния. На 2 прескок на десния крак вдясно. На и набиване с петата на левия крак до пръстите на десния, като веднага след това се отделя от земята. Трети такт. На раз прескок на левия крак вляво. На и прескок на десния зад левия. На 2 прескок на левия крак вляво. На и набиване с петата на десния до пръстите на левия, като веднага след това се отделя от земята. Да повторим тези 3 такта. Раз и, два и, раз и, два и, раз и, два и. Раз и, два и, раз и, два и, раз и, два и. Четвърти такт се изпълнява като първи такт. Раз и, два и. Пети такт. На раз едновременно пружинка на левия крак, а десния изпълнява плитка. На и стъпка с десния зад левия. На 2 прескок на левия крак вляво. На и прескок на десния пред левия. Шести такт. На раз подскок на десния крак, като тялото се обръща надясно. На и стъпка с левия крак напред. На 2 прескок с десния крак напред. На и стъпка с левия крак напред. Да повторим четвърти, пети и шести такт. Раз и, два и, раз и, два и, раз и, два и. Раз и, два и, раз и, два и, раз и, два и. А сега да направим цялото хоро. Раз и, два и, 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 раз и, два и. Раз и, два и, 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 раз и, два и. Описание на ръцете. По време на цялото хоро ръцете изпълняват люш напред, назад, напред, назад. А сега да направим хорото с ръце и крака. Раз и, два и, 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 раз и, два и,